Новите санкции на Съединените щати срещу Русия са само началото на един процес, който ще продължи дълго. Така коментира рестриктивните мерки министърът на финансите Стивън Мнучин, който е пряко отговорен за тях и следи изпълнението им. Вашингтон обяви санкции срещу 19 руски граждани и 5 организации. Сред юридическите лица са Федералната служба за сигурност, Главното разузнавателно управление и Руска пропагандна организация. Санкциите са първото приложение на новия закон за противодействие на противниците на Америка чрез санкции. Въпросните лица и организации са взети на прицел заради зловредна киберактивност, включително намеса в изборите в Съединените щати през 2016 година, деструктивни кибератаки и прониквания в критична инфраструктура. Смятам, че много зависи от Русия да промени своето поведение. Те трябва да решат дали искат да бъдат добър или лош играч. Действията, които предприехме срещу тях, доказват нашата решимост. Санкциите ще продължат, докато те не променят поведението си. Подготвят се още санкции срещу руски правителствени служители и олигарси заради тяхната дестабилизираща дейност. Министърът на финансите Мнучин не уточни кога ще бъдат обявени те, добави само, че с тях ще бъде пресечен достъпът на санкционираните лица до американската финансова система. Обявените в четвъртък мерки включват руските граждани и организации, обвинени от специалния прокурор Робърт Мълър, който ръководи следствието за опитите за руска намеса в изборите в Съединените щати през 2016 година в полза на Доналд Тръмп. Наказателните мерки срещу руснаците предвиждат блокирането на всякакво тяхно имущество, което попада под юрисдикцията на Съединените щати, и забрана за американски граждани да влизат в финансови отношения с тях. Сред новите имена в санкционния списък са 6 ръководни фигури от Главното разузнавателно управление на Русия.